В ДКЦ Авис Медика в Плевен се намира най-точният апарат в Източна Европа за изследване на костната плътност. С него на практика много рано може да се улови остеопорозата и да се дефинира степента и както и кои зони са засегнати. Остеопорозата е тихата епидемия на 21 век и третото социално значимо заболяване. Остеопорозата е сериозно заболяване на костите, което се характеризира с намалена здравина и повишен риск от счупвания. Засяга всяка трета жена във възрастта между 50 и 60 години. За България честотата на страдащите от остеопороза жени е между 700 и 900 хиляди. Заболяването протича без симптоми и без болка. Когато се появи болката, вече е на лице счупване. Най-честите фрактури са тези на прешлените и на шийката на бедрената кост. С напредването на възрастта преобладават фрактурите на бедрената шийка, докато преди това са факт счупванията на прешлените, които най-често се откриват случайно по повод на друго рентгеново изследване. Освен жените в менопауза, от остеопороза боледуват и много пациенти с редица хронични заболявания. Това са хроничните заболявания на стомашно-чревния тракт, хроничните бъбречни, чернодробни заболявания, а също и при заболяванията на жлезите с вътрешна секреция, а именно щитовидната жлеза, паращитовидните жлези, надбъбречните жлези и панкреаса. Трябва да се знае, че редица системни възпалителни заболявания, като ревматоидният артрит, също предизвикват остеопороза. Много е важно да се отбележи, че продължителното приемане на редица медикаменти и в частност това са кортикостероидите, които широко се използват в нашето ежедневие, са предпоставка за развитие на остеопороза. Този рентгенов апарат е златният стандарт за измерване на костната маса. Той е високо прецизен, точен, с изключително кратко време за измерване. Обект на изследване за всички прешлени и бедрената шийка. Няма опасност от така нареченото облъчване, тъй като лъчението е изключително ниско. Научни данни сочат, че натоварването при това изследване е в пъти по-малко от годишния радиационен фон. Целите, за които се използва апарата в ДКЦ Авис Медика в Плевен, са диагноза и прогноза за риска от бъдещи фрактури. Дава се възможност и за проследяване на ефекта от терапията. Освен за измерване на костна минерална плътност, апарата, с който разполага ДКЦ Авис Медика град Плевен, се използва и за измерване на количеството и разпределението на масната тъкан в тялото, за оценка на висцералното, т.е. абдоминалното затлъстяване, което е компонент на така наречения метаболитен синдром. Пациентите, страдащи от метаболитен синдром, са с повишен риск от развитие на сърдечно-съдови заболявания и захарен диабет тип 2. Рисковите фактори, които водят до остеопороза и повишен риск от фрактури, са две големи групи. Първата голяма група е тази на факторите, които ние лично не можем да променим. Това е расата, бялата раса, към която спадаме и ние, пола, възрастта, наследствеността, грацилната структура на тялото. И втората голяма група рискови фактори, която лично ние можем да променим, това са заседналия начин на живот, нерационалното хранене, злоупотребата с алкохол, тютюнопушенето, прекомерната употреба на кафе. Кои пациенти трябва да се изследват за остеопороза? Това са всички жени над 65 години, независимо от рисковите фактори. Втората голяма група пациенти, които трябва да се изследват, са всички жени между 50 и 60 години, които имат дори един рисков фактор извън менопаузата. Всички мъже над 70 годишна възраст. Всички пациенти, които имат хронични заболявания, водещи до остеопороза. Всички пациенти, които приемат медикаменти, които водят до остеопороза. И не на последно място, това са пациентите, на които предстои лечение на остеопороза и за проследяване ефекта от лечението. В ДКЦ Авис Медика в Плевен работи най-точният апарат в Източна Европа за измерване на костната плътност.